И ето ни отново тук. Всичко е успешно прехвърлено. Сега остава само да се влезем в нашия сайт. youtube.esi.es. Ето, сега избирам български, нали, ако искате да е български. Ако искате да е английски, просто се правите на английски. Съвместимост, ето тук, избери инсталация. Сървър база данни, значи първо трябва да отидем в Home. Hosting. Сега идваме на MySQL Database. Паролата. Create. Сървър база данни. Сега ще покажа какво е името на база данни. База данни на потребителско име. Ето това е сървъра на база данни. Паролата си я пишете отново. Премини към следващата стъпка. Премини към следващата. Името на админа. Паролата на админа. Пишете си я. Отново си я пишете. Имейла на админа за връзка. Отново имейла. Всъщност моя имейла е така. Обърках просто от Steam. Това се го оставите. Следващата стъпка. Следваща. Добре, поздравления. Сега трябва да дойдем в файлзилата, да намерим install и да го изтрием. Ето вече нямаме install. Вход. Начало форум. И честито на вашия нов форум. За да смените ето това вашия domain.com. Идвате в администраторски панел. Настройки. Идвате главни настройки. Името на сайта. YouTube Tutorials. Кратък текст, описващ форма ви. Ако е за някаква верига, примерно новата верига в света и т.н. всичко може да се пишете. В този случай ще напишем уроци по PHBG3 и си го оставяме така. Цъкаме на изпрати. Начало форум. И ето тук се изписва YouTube Tutorials, както и тук. Тук вече се пише уроци по PHBG3. Това си е първия ви форум, него може да го изтриете. Ето то дори се пише ето тук. Това е пример за мнение във вашия форум. Изглежда всичко функционира нормално, можете да изтриете това мнение. Дори ако искате, може да изтриете целият раздел. Забавляйте се. Добре, за да изтриете целият раздел или какъвто и да е раздел, отивате в администраторския панел. Идвате в форуми. Тук цъкате хикса, изпрати. Пък за да създадете форум, пишете примерно урок номер 1. Създай форум. Тук тип на форума. Значи може да е категория, форум или връзка. Категорията сега ще ви я покажа каква е. Родител е, нали, за категория. Нали, примерно някакъв раздел към категорията. За
Избирате кой да копира права, пък ние нямаме за права, затова сега ще го направим. Значи тук може да го опишете, нали, примерно, тъй като на разделите ни им трябва описание, няма да пишем. Изображение по форума. Нали, може да добавите такова изображение, може да сложите парола на такова, на раздела, самия раздел. И отново потвърждавам паролата, стила. Ние си го правим по подразбиране. Това е като цяло. Цъкате изпрати. Тъй като нямаме зададени права, цъкате и там да зададете права. Добави права. Нали, цъкат примерно администратори, добави права. Администратора трябва да има пълен достъп, приложи всички права. Ботовете, тъй като аз не обичам да има ботове, цъкам на без достъп. Вие както искате. Глобалните модератори, на модераторската опашка. Гостите, нали, тези, които нямат регистрация, само за четене, нали, да не могат да пишат и т.н. Новорегистрирани потребители, стандартен достъп плюс анкети. Регистрирани потребители, стандартен достъп плюс анкети. Добре, сега влизате на начало форум. Раздел не се показва, тъй като няма никаква тема. Идваме пак във форуми, в администраторския панел. Цъкаме на създай форум. Примерно първа тема. Създай форум. Родител урок номер 1. Копирай права на урок номер 1. Тип на форма, форум. Описание. Това е първата тема. Да ви кажа, че не е задължително да има описание. Ето примерно парола 4321. 4321. Успешно. Ето първа тема, парола 4321, влез. И ето добре, ето раздела урок номер 1, първа тема. За да добавите такова теми, цъкате на нова тема. Първо мнение. Добре, първо мнение. Мнението е първо. Изпрати. Добре, значи, тъй като, нали, това. Тъй като мисля, че е заключено, трябва да има одобрения. Мисля, че някъде от тук се оправяше. Ама да, то мисля, че се е такова, нали, когато ето втора тема. Без парола. Изпрати. Втора тема. Нова тема. Мнение. Второто е мнение. Добре, заприличвам вече на Йода.
Добре, явно това трябва да се прави от администраторския панел. В другия урок ще ви покажа как да го правите това нещо. И също ще ви покажа как да сменяте стиловете. И това е. Абонирайте се за канала ми, харесайте видеоклипа и го коментирайте.